Наградите в конкурса за есе "Да бъдеш евродепутат, лична и социална отговорност" бяха обявени в сряда вечер на специална церемония в зала Варна на общината. Целта на конкурса бе възпитаници на училища от морската столица да използват познанията си по трите работни езика в институциите на Европейския съюз – френски, немски и английски, за да опишат представата си за представителите на Европарламента. Организатор на инициативата бе и на Руел Клуб Варна, а координатор на проекта Нели Братоева. Трябва да си призная, че имахме изключително вълнение дали ще се включат достатъчно деца. Наистина сме доволни, че резултатите са добри. 22 средношколци, заинтригувани от тази нелесна тема, мисля, че не е лош резултат. Имахме възможност да се убедим, че във Варна децата са активни, амбициозни и това е радост за всички ни. На 20 ноември обявихме конкурса. С помощта на община Варна осведомихме всички средни училища в града и за наша радост нещата се получиха. Награди и грамоти за най-добрите есета бяха връчени от президента на организацията Севделина Неделчева. В надпреварата се включиха 22 ученици от хуманитарната гимназия, първа езикова гимназия, пета езикова гимназия и математическата гимназия. Тримата най-добри ще пътуват за Брюксел и ще се запознаят на живо с работата на Европарламента. Общия брой на участниците е 22. В трите езикови групи, както вие присъствахте на церемонията, отличихме по 3 наградени, като второ и трето място получиха предметна награда и грамота. Първенците в трите езикови групи ще посетят Брюксел, парламента, Европарламента. Обещахме на всички и ще го направим с голямо удоволствие. След като се върнат децата от Брюксел, ще съберем всички участници заедно, за да ни разкажат за това, което са видяли и по този начин и ние да усетим каква е атмосферата в Европарламента и ние, които няма да бъдем с тях там. На церемонията в сряда бяха посочени победителите в трите езикови групи. С френски език на трето място се класира Елица Стойнева от пета гимназия. На второ място Николай Петров от математическата гимназия доктор Петър Берон. А първа награда и посещение в Европарламента получи Мария Пенчева от пета гимназия. Тримата отличени в групата с немски език са Андрей Сербезов от математическата гимназия. Той получи трета награда, Мирела Пенчева от първа езикова гимназия и Робърт Димитров от пета гимназия. Класиралите се с есе на английски са Персияна Игнатова от математическата гимназия, Габриела Стоянова от първа езикова гимназия и Веселина Василева от хуманитарната гимназия. Моето впечатление, специално от есето на английски език, беше, че интересен подход е приложила Веселина от хуманитарната гимназия. Тя си представя, че вече голяма, на 25 години, завършила образованието си, една добре реализирала се млада жена като преводачка в Европарламента. И стоейки там зад матираното стъкло, всъщност тя разказва как вижда нещата. На мен това ми се струва много интересно, като личен подход от нейна страна. Мария Робърт и Веселина ще посетят Европейския парламент по покана на евродепутата Филис Хюсменова. Аз съм Мария Пенчева. Уча в пета езикова гимназия Варна, като преподавател по френски език ми е госпожа Раиса Добрева. Искам да използвам случая да й благодаря за всички години, през които сме работили заедно, за всичко, на което ме е научила и на което продължава да ни учи. Наистина един страхотен педагог и човек. Вие печелите една от първите награди. На какъв език беше вашето есе? Моето есе беше на френски език, тъй като той ми е страст, така да кажа. За мен беше изключително удоволствие да участвам в конкурса, да се състезавам, да покажа, че мога и най-вече да бъда сред други млади хора, които също искат да работят, да се състезават и да им се дава стимул. А с какво беше интересна темата за това да бъдеш евродепутат на един млад човек като вас? С какво беше интересна? С много неща. Първо, беше интересно с това, че на нас не се дава възможност да погледнем по-дълбоко в дейността на евродепутатите, да имаме един по-широк поглед върху случващото се в Европа като цяло, да разгърнем нашите виждания по проблемите, които всъщност са просто на лице в Европа, в Европейския съюз. Мисля, че има много неща, които трябва да се развиват като идеи, като проекти, като стратегии
за успех. Има какво да се прави наистина. Имате ясно изявена позиция. Означава ли, че политиката би била една възможна сфера на развитие за вас в бъдеще? Каква професия бихте избрали? Мисля, че е много рано да кажа дали политиката би била сфера за развитие за мен, защото аз съм много малка все още. Бих искала да натрупам опит и след това да кажа дали бих искала да се занимавам с политика. За мен е от изключително значение да следвам медицина. Това е моята мечта. Най-така в близко бъдеще бих искала да я осъществя. Бих искала да стана лекар, защото смятам, че съм човек, който обича да помага на хората, човек, който във всяко едно отношение би се притекал на помощ. И смятам, че лекарите не само в България, ами изобщо в света трябва да бъдат много уважани, защото това са хора, които спасяват човешки живот. А в България ли ще продължите образованието си след завършване на средното? Мисля по въпроса. За момента не съм се ориентирала в България. Мисля да продължа някъде в чужбина и евентуално ако видя някаква възможност за себе си, за реализация тук, да се върна, защото все пак това е моята родина. Не мога да кажа, че положението в България не ме интересува. Не можем да бъдем индиферентни към това, което се случва тук. А с какво смятате, че спечелихте журито в конкурса с вашето есе? С какво ги впечатлихте? Може би съм ги впечатлила точно с един по-зрял поглед върху ролята на самите евродепутати. Мисля, че съм погледнала така, съм причупила проблема през една друга призма, в която съм вплела точно личната и социална отговорност на евродепутатите. Видяла съм най-важните неща, на които трябва да обърнем внимание. А кои са те? Едно от най-важните неща за мен е шансът за развитие на младите хора. И ще продължавам да го казвам, защото те имат нужда да покажат, че са способни, че могат, че са успели и че ако им даваме шанс, ако на нас ни дават шанс, ние наистина ще докажем, че в България има умни деца, има способни деца и желащи да се развиват. Казвам се Роберт Пейчев Димитров от гимназия с преподаване на чужди езици Йоан Екзар, град Варна. Защо решихте да участвате в конкурса? Беше малко спонтанно решение, така в последните дни разбрах за конкурса, но реших, че ще бъде добре да се включа. На какъв език беше вашето есе? На немски език. Това първи език ли е, който изучавате? Да, в гимназията изучавам предимно немски език. С какво смятате, че впечатлихте журито и се класирахте на първо място в своята група? Аз също съм доста изненадан, че спечелих първо място. Може би високото ниво на есето, що се отнася до езика. А какви са очакванията от посещението в Европейския парламент? Очаквам да се прекарам хубаво, малко почивка да се взема. Темата ми се стори много трудна и едно предизвикателство и наистина много се радвам, че са оценили труда ми. А с какво впечатлихте журито и се класирахте на първо място във вашата езикова група? Може би с нестандартната гледна точка. В есето ми гледната точка е на един преводач, който иска да намери собствения си глас и да стане евродепутат. А на какъв език представихте тази гледна точка и всъщност каква е вашата гледна точка за това с какво трябва да се занимава евродепутата? На английски. Гледната точка е, че евродепутата е наистина един много отговорен човек, който се нагърбва с много задължения и се нагърбва с задачата да удовлетвори желанията на цялата си нация.
Конкурсът за есе бе част от международната кампания „По-щастливо бъдеще“ и се вписва в инициативите, посветени на кандидатурата на Варна за европейска културна столица. Кампанията е насочена към децата и младите хора. Връчването на наградите се случи в навечерието на 20-та годишнина от гражданството на Евросъюза, въведено с договора от Маастрихт през 1993 година. Друго събитие, което съвпадна с официалното приключване на проекта, е обявяването на 2013 година за Европейска година на гражданите в ротондата на Дъблинското кметство.